Защо започнахте инициативата? Кой е Рачо Колев за теб? Рачо е много голям мой приятел на първо място и на второ мой колега в Спортал БГ. Той е един от хората, които ми е помогнал най-много в занаята. Още когато прохождах, той винаги ми е подавал ръка, винаги ми е наставлявал, винаги ми е дал идеи за това как да се развивам. Рачо е един много искрен човек, много се отдаен на идеята, на спорта като цяло. И понеже в момента изпадна в една ситуация, в която дано по-малко хора изпадат. И затова сега направихме тази кампания да го подкрепим в този тежък момент, за да може той да оздравее и да продължи своята битка. Какво за Рачо представлява баскетбол? Баскетболът за него е голяма страст, голяма любов. Аз затова казах, че той е много искрен, защото той е много искрен в своята работа, искрен в своите чувства, много силни изпитва такива към играта баскетбол, която отразява от много отдавна. Следи абсолютно всички мачове, всички по-важни баскетболни форуми и винаги много обича играта. Той винаги се раздава, винаги много емоционално приема победите, загубите, така че баскетбол е неговата любима игра. Какво представлява баскетболния отбор на Маняна за Рачо Колев? Това е неговото свободно време, това е неговия начин да изрази по още един начин своята любов към спорта. Как се справя като треньор на Манянас? Отлично, резултатите го доказват. Какво представлява спортната журналистика за Рачо? Знаем, че там има големи амбиции. Спортната журналистика за Рачо, може би той трябва да каже какво означава за него, но това, което аз виждам отстрани е, че това е отново страст за него. Това е по-скоро неговото хоби, защото той винаги е приемал работата с много чувство, с много любов. Винаги всеки един материал, който е писал, винаги го е правил с много амбиция за това да покаже спорта в една по-добра цялост. На какво те научи теб специално? На мен ме научи на занаята. Като цяло това е. Той ме научи наистина на занаята и не, че има конкретен съвет, който да ми е дал. Неговата подкрепа по-скоро се изразяваше в това, че той беше много искрен, много честен в оценката си към мен. Тоест, когато направя добър материал, той казва, това беше добро. Когато направя нещо лошо, той ми казваше, това е лошо. А това е качество, което е наистина много ценно. Редовно си кореспондирате. Как води своята борба той? Води своята борба, както води своята борба и в живота по принцип. С много хъс, с много стремеж за това нещата да се получават по-добре. Така и в момента. Той се държи в много добро състояние психическо. Усеща подкрепата на своите приятели, а ние ще продължим да му я даваме. Каква е подкрепата? Какво виждаш ти? Надяваш ли се на такъв голям отклик? Надявам се, за това и го правиме. За това всеки ден се стараем да правим една крачка напред в това да съберем съответните средства, за да може той да се излекува. А иначе аз се занимавам с сайта, с поддръжката на сайта подкрепи-racho.org и с това да може цялата кампания да придобие една по-добра публичност, да може повече хора да узнаят за нея и за това и да се включат повече хора в това да се съберат съответните средства. Какви хора подкрепят Рачо? Какви хора подкрепят Рачо? Различни хора. Хора, които предполагам споделят неговото виждане, споделят неговата амбиция, неговият характер и просто харесват цялата идея. Кажи ни сега някоя забавна история с Рачо, като ти кажа Рачо Колев, какво ще се сетиш? Те са много историите с Рачо Колев. Спомням си една такава на тези трибуни, които в момента не са опънати в зала Универсиада. И това може би е за абсолютно всеки един матч, на който сме били заедно. При грешка на баскетболист, примерно на националния отбор. Ако някой от нашите баскетболисти допусне грешка, цялата зала ще разбере, че това се е случило по реакцията на Рачо, който винаги е много емоционален в своята оценка на баскетболисти. Иначе това е самото изживяване да наблюдаваш спортно събитие, независимо дали е баскетбол, волейбол, футбол в компанията на Рачо е нещо изключително. Какво най-редовно прави той? Просто изразява емоциите си. Аз затова казах и, че той е много искрен, защото когато
матча се развива в полза на неговия любим отбор, той е много щастлив. Когато резултата не е в полза на любимия отбор, той е много тъжен и го изразява по един свой специфичен начин. Сашо, Александър Попов, треньора на ЦСКА, каза, че ходи с него по концерти на рок. С това ще го запомни. Тити Папазов каза, че Рачо вече му е колега в треньорския пост. Ти? Рачо ще го запомня и не само, че ще го запомня, той е много добър мой приятел. Той е човек, който винаги ме е подкрепил, винаги ми е подавал ръка и винаги е бил много искрен с мен. Това е Рачо за мен. Рачо е един искрен човек, който се бори, човек, който е много амбицииран да постига своите цели и по този начин да пресъздаде своята работа, да пресъздаде спорта и да помогне на хората да го разберат по-добре.